болки в кости и стави, това видео е за теб. Някои храни са бич за нашата костна система. Това са пържени картофи, бургери, банички, пържени меса, чипсове, някои купешки бисквити, сладки шоколади, вафли, торти. Хубаво да ограничим маргарин, червено месо, газирани напитки, тъй като в тях има много захари, изобщо захарта, алкохол, някои консервирани храни и така нататък. От голямо значение е поддържането на костната ни система с храни и хранителни добавки, които ще ни помогнат да се чувстваме доста по-добре в тялото си. За здрави стави са ни необходими такива храни, които ни набавят достатъчно калций, калий, магнезий, желязо, витамин С, Д и колаген. Всичко това е част от необходимите вещества, с които вашите и нашите кости и стави ще останат здрави, ще намалеят възпалителните процеси. Пълноценното хранене е ключов фактор, за да успеем да запазим костната си система. Може да си помогнем с храни като риба, пример дива сьомга, херинга, рибатон, които са богати на омега-3 масни киселини, някои зеленчуци като броколи, спанак, рукола, зеле, червени чушки, ядки като бадеми, кашу, лешници, орехи, които са много богати на антиоксиданти, също така череши, малини, капини, куркума и джинджифил, които се справят много добре с възпалителните процеси в организма. След 25-та година обаче от нашия живот не можем да си набавим по естествен начин един много важен протеин. Това е колагенът. Изключително е важен за нашите стави, кости и хрущялна тъкан, както е важен за нашата кожа, коса и ногти. Именно за това е необходимо да си го доставяме на тялото отвън. Едно комплексно решение, което искам да ви препоръчам и да ви осигури подходящите вещества за здрави стави, е гел за пиене с алоe вера. Алоe вера гелът за пиене Active Freedom е натурален продукт с 88% гел от листата на алоe вера, съчетан с витамин С и Е. Със своите ценни витамини той може да допринесе за подкрепа на двигателния апарат, да помогне за поддържане на функцията на ставите и за изграждането на колаген за нормална функция на хрущялите. Тук в тази бутилка се съдържат глюкозамин, сулфат и хондроитин сулфат, които са основни компоненти на хрущялната и ставната тъкан. Освен това, подпомага енергийния метаболизъм и има свойството да намалява умората. За още по-голяма ефективност, особено при дългосрочен проблем, може да приемате и капсули Freedom. Те са перфектното допълнение към гелът алоe вера и съдържат допълнителни вещества като витамин Е и Д и не съдържат лактоза и глутен. Ако искате и вие да се погрижите за вашите стави и кости, моля пишете ми